Здравейте! Казвам се Христо Янчев и съм от Стара Загора. Съвсем наскоро един мой приятел Веско от Троян беше пуснал малко материали за моята къща. Само че неправилно е писал за нея, че е пасивна. Тя не е проектирана като пасивна къща и няма никакви изчисления за да е пасивна. Може да се каже, че е нискоенергийна къща, но съм заложил прекалено много на изолацията. Както знаете от това, което той е написал, къщата ми е с два зида тухли. В средата е запълнена с 30 см каменна вата. В хоризонтала имам термомостове само към тапата на къщата от колоните, които са конструктивна част към къщата. В вертикала нямам никакви термомостове. Може да се каже, че цялата ми къща от всички страни в обиколка е като един джоб от 30 см, с изключение на около 50 броя арматурки FI-10 и FI-16, които свързват стоманобетона конструктивно на кота 5,60. Това е втория етаж. Относно изолацията на фундаментите на къщата, понеже имах неограничени количества вата, реших също да я направя с вата. И понеже имаше упреци, че съм сложил ватата под кота 0, където ще бъде навлажена от влагата, това не е точно така, защото от снимката не се вижда денивелацията на къщата. В горния край почти терен е изравнен с тази плоча, която ми се явява и като вид тераска към къщата. Но в този долния край се вижда, че има въздушен отвор, който обикаля цялата къща, така че ватата, сложена за изолация на фундамента, няма да бъде мокра. Дебелината на ватата, която съм сложил за изолация на фундамента, тя започва от тук и завършва до тук, е 50 см. Отделно между двата зида имам още 30 см изолация от вата. Сега може да влезем в къщата. Намираме се на първият етаж. Това е замазката, под която имам 30 см изолация. Това е един комин, който няма да бъде в самата сграда. Тук ще има преграда и той ще бъде изолиран от въздухонепроницаемостта на къщата. Тук до мен е все още ватата, която ползвам, мога да ви покажа. Това е каменна вата. Води се, че е втора употреба, но е практически като чисто нова. Надровена. Не е на пластове, а надровена. В тази стая имам два прозореца. Мога да ви покажа и прозорците. Понеже ватата се намира между двата зида, какъвто и прозорец да сложа, с каквато и рамка да бъде, аз трябва да имам каса, която да държи ватата, която е нагоре, да не падне върху прозореца. Този прозорец е неотваряем, като в тази вътрешната част използвам троен стъклопакет, а на 25 см отвънка имам още един двоен стъклопакет. Така, че прозореца ми е с 5 стъкла. Сега точно не мога да ви кажа кое беше К, кое беше Energy, но когато ги направихме по възможно най-добрия начин според специалистите. Сега във форма също се пише защо да не сложа рамки на стъклата. Мисля, че след като ще слагам каса, която да ми държи ватата, ако сложа и рамки, някакъв профил PVC, то вместо да ми се повиши PVC профил, просто ще ми намали прозореца. Този е неотваряем,
но ще може да се почиства както отвътре, така и отвънка. Рамката е направена от ПДЧ, което е обито с битумна изолация асфалтова. И е така направена, че откъдето и да попадне влага, тя да не може да попадне отвътре. За всеки случай, тъй като пространството между двата стъклопакета, това, което е 25 см вътре, все пак ако от някъде попадне малко влага, тук съм оставил, да е по-близък план, оставил съм една шлаовка с 10 мм отвор, която влиза, ето къде е вътре дупчицата, тя извърта просто така, така че от тук има възможност въздуха да влезе вътре. Също съм направил и в горния край. И ако попадне някаква влага, която да бъде по прозорците, с един сушуар за сушене на коса, от тук може да стане обдухване и влагата да изчезне. Във всяка стая съм оставил по едно малко крилце отваряемо. В тази стая 60% от прозореца също е неотваряем. Само 30 см имам отваряемост за проветрение на стаята в дните, в които не е необходимо да работи вентилационната система. За късна пролет и за ранна есен. Тук е малко тъмно, не знам дали ще може да се види. Тук ми са две тръби FIT 200, в които ще ми идва пресния въздух от земния топлообменник. Не се вижда. Не се ли вижда? Не. Значи това са две тръби FIT 200, които обикалят цялата ми къща, отиват на двора. А тук е другата тръба, от която ще се изхвърля въздуха. Предполагам, че пак ще е тъмно и пак няма да се види. Това пространство, което ми остава тук, то е на първия етаж, ще го ползвам за рекуператор и за отопление на въздуха след рекуператора, за системи, които са необходими за вентилационната система. Това пак е стая на първият етаж, това ще бъде една спалня. И по същия начин, един неотваряем прозорец, един отваряем. Навънка не знам дали да, затваря си навън. Сега, проблема за отвореността навънка на прозореца е тази, че ако има силен вятър, може да направи проблем. Но тъй като площта на този прозорец е много мъничка, надявам се, че няма да имам проблеми с вятъра отвън. А и винаги мога да направя с някаква система, от която да е защитен, да не се блъска. Тук са ми прозорците за третия етаж. Той е подпокривен. Все още не са монтирани гори. Този е напълно неотваряем. Като тази преграда тук е единствено за спазване на симетрията на различните етажи, като се погледне отвънка къщата, защото надолу ще имам отваряеми и да бъдат в една симетрия. Иначе можеше да бъде без тази преграда, но се губи симетрията на стаята. А това е вратопрозорец. Това ще бъде неотваряемо, а тук като и вратата ще бъде отваряема. Понеже преди малко говорихме за земния топлообменник. Това е алуминиев лист, направен на тръба FIT 200. Той е много мекичък за сега. Идеята ми е да направя земен топлообменник с 140 метра дължина на тръби
тръбите, разгъната площ. Като това ще бъдат 5 тръби по 25 метра дълги, успоредно свързани и тогава въздухът ще влезе в къщата към рекуператора. Тъй като тази тръба обаче е много мекичка, заровена в земята, тя ще се сплеска. Идеята е, когато бъде направен изкопа и се наредят тръбите, през тях ще се прокара полиетиленов ръкав за поливане на селскостопански култури, който е FIT 300. Този ръкав се напълва с вода, за да може да издуи тази тръба. На около 15 или 20 см се превръзва с кофражна тел, за да не се пръсне от налягането на водата. Някакъв мижав кофраж и бетон помпата го залива. След 24 часа се изпуска полиетиленовия ръкав и се изтегля. И така тръбата се втвърдява. Сега, относно това, което се пише във форума, че в летните дни се отделя конденс и е малко опасен за развитието на бактерии. Доста мислехме по този въпрос с един мой приятел, даже отворихме една тема във форума. И там ни беше казано така много ясно и категорично да не станем горди собственици на заровени тръби в земята, които няма да вършат работа. Много внимателно се съобразихме с това, което ни беше написано. И аз имам решение, което отделно ще кажа как съм решил въпроса с това да се приборя с евентуалното заразяване с бактерии от влагата. Но това отделно ще го кажа. Намираме се на втория етаж. На втория етаж имам една единствена голяма стая с кухненски бокс и тоалетна. Тук имам 6 прозореца. Този е на север и е неотваряем. Прозореца от среща е също неотваряем. Тук ще бъде въртопрозореца, който все още не съм сложил. И тук ще ми бъде отваряема единствено вратата на въртопрозореца. Ето тук се вижда и ватата, как е между двата зида. Това между другото е терасата. Само че терасата ми е малко камуфлажна. Тя е мъничка, по-скоро всички тераси ще ми бъдат единствено за да пазят сянка на прозорците на по-долният етаж. И най-вече ще бъдат нещо като цветарници и да може да се забърсват неотваряемите прозорци. Ширината им е 1 метър, което е мъничко, но при положение, че имам 2 декара двор, тераси просто не са ми необходими. Тук виждате още колко вата имам, тя е за най-горно ниво, там не съм напълнен още с вата. Това е един от най-големите прозорци, той е на юг, също е неотваряем. Този прозорец. Това тук е кухненския бокс и единствено в тази стая, понеже е много голяма, имам още едно мъничко отваряемо крило. Значи тук на целия етаж един въртопрозорец ще се отваря само вратата му и тук и малкото прозорче. Това е на втория етаж. Сега ще се качим на третия, но преди да се качим на третия, да покажа и стереопора, който ще ползвам за вместо туфли за третия и четвъртия. Това е много здрав стереопор, много добре пресован, не е български, свалян е от английска яхта. Но специалисти, които го видяха, казаха, че е много по-добър от стереопора, който се продава в момента на магазина.
прозорчетата на стълбите са също неотваряеми, мънички. В момента е зачулен с нейлон. А на третия етаж за проветряване на стълбището ще имам един единствено отваряем прозорец. Също мъничък. Сега сме на третия етаж. Той е подпокръвен и е направен изцяло от ОСБ тройка. Водонепроницаемо. Влагонепроницаемо. Сега съединението, където е ОСБ-то, последствие за въздухонепроницаемостта, смятам да използвам една лентичка на фирмата Ден Бравен. Тя е самозалепваща. От едната страна е алуминиева, а от другата страна мисля, че е някакво битумно лепило и с пистолет за горещ въздух много добре се залепя. Понеже гледах в интернета за въздухонепроницаемост, ползват някакви лепенки на фирмата Сига. Тя е швейцарска, мисля, че беше. Но в България няма представителство, няма откъде да ги намеря. Затова съм се спрял на тази алуминиевата. В България се ползва от ОВ специалисти за лепене на въздуховоди. Пауза. Тъй като сега вече е зима и всичко е заземено, и на този етаж, както и на долните, всичко е струпано вътре в къщата на съхранение до пролета, когато ще започна следващите дейности. В тази част също имам два прозорца, в момента е затворено с ОСБ, но те ще бъдат прозорци, както е това. Това тук също е тераска, пак е метровка. А от тук може да се види изолацията, която съм сложил в подпокривното пространство. Значи нататъка, в продължение на къщата всичко е запълнено. Тук все още не е, понеже ще пада навънка. Разстоянието от паропропускливата мембрана до ОСБ-то е 72 см. Имах големи премеждия с паропропускливата мембрана. Значи, ако някой полага такава мембрана, много трябва да внимава. Първо, компромис тук никакъв, трябва да купи най-добрата. И много добре трябва да внимава изпълнителите, които ще я полагат, да работят много внимателно с нея, понеже дори едно стъпване с крак я поврежда. Ето тук се вижда как е била повредена и се минала с влажна боя. Много важно е, когато се полагат, те са на 1,50 м широчина, да се залепват и то много добре. Самата фирма, която предлага паромембраната, дава едни лепенки, но никакво разяснение как се лепи. Трябва да знаете, че под 25 градуса лепенката се лепи трудно. А ако се ползва пистолет за горещ въздух, пък стопява структурата на паропропускливата мембрана и я унищожава, поврежда. Най-добре става с ушуар за коса. Особено ако е от сенчеста страна и температурата е ниска, залепването е невъзможно. Всичко съм обработил, както виждате, по най-добрия начин, с старо масло и малко нафта. Така ме научиха в Жерав на специалисти, които са направили къщи от дърво, които са почти на 200 години. Само че там не са ползвали старо масло, са ползвали газ, хлорна вар и катран. Това са арматурите, за които ви казах, че свързват стоманобетона от двата зида. Тук също използвах едно новаторство, като ги облепих с същата тази лепенка на Ден Бравен. Целта тук е, ако евентуално се появи конденс, той да не бъде върху желязото, ами да бъде върху алуминиевата повърхност на лепенката. И
за да се предпазя от някакъв много мощен, силен земен трус, тъй като този бетон с този не е свързан, това е кота 5,60, тук сме на втория етаж. На около метър сложих такива дървени трупчета, които при евентуален силен трус да няма някакво голямо мърдане на двете бетонни конструкции. Пауза. А това тук е най-горното, последно четвърто ниво. То е подпокривно. Води се като не е използваемо, но както виждате се доста големичко и може да се използва. Това, което е новото, че миналата седмица вече го напълнихме с вата. Остава да затворя това пространство с вата. Това е от тавана на третия етаж до тук, понеже тук ще ми свършва въздухонепроницаемостта на сградата. От тук нагоре тя вече няма да бъде вързана към долните три етажа. И ватата, която видяхте на двата етажа, ще ми стигне да запълня пространството и тук също ще сложа изолация, защото може да време да ми скимни и тази част да я вържа в въздухонепроницаемостта. Само че тук изолацията, мястото за изолация е 45 см, не както долу 72. А тук насам вече започва парка Язмото. След тази къщичка, която съседа тук, това са боровете на парка Язмото, но сега слънцето е на там, може би да не се виждат добре. На германец къщата. Не знам дали се вижда, само на 600 метра от мене има една пасивна къща, която е българо-немски проект. Абсолютно независима. Отоплението й става с слънчеви панели 50 квадратни метра и воден буфер 23 тона. От колегата почерпих опита за буферен съд. Намерих се вече такъв 20 тонен. Все още не съм го закопал в земята, в момента е на двора ми. Но това е предстояща задача. Това е буфера, 20 тонен. Той ще бъде поставен тук вертикално. Значи тук ще се копае надолу 4 метра. Висок 4 метра. Тази чакащата арматура е точно зато и тази плоча да се продължи насам. Едновременно това ще ми бъде и мазенце и където ще ми бъде сградната техника. Комина, който ви показах в началото, той ще слиза долу в този мазенце. Няма да има нищо общо с сградата, просто минава през сградата. Евентуално, ако се наложи, да се ползва и малко котленце за нагряване на водата в буфера. Но това е превентивна мярка. Долу виждате още колко вата имам. Може би за още една къща имам вата. Тук ще бъде разположен земният топлообменник, както казах, 4 тръби или 5, зависи колко ще ми стигне материала, по 25 метра дълги надолу. И тъй като местото ми е под наклон, постоянен 10% наклон, в горната част на двора имам басейн за вода, който е някъде към 6 или 8 кубика. Смятам посредством две клапи FIT200 да направя така, че земният топломенник за много кратко време да мога да го промия в рамките на една цигара, да пусна голямо количество вода в земния топлообменник, ако имам такъв конденс. И отдолу съответно ще сложа друга клапа, след като се напълни и стои известно време с някакъв химикал, все още не знам какъв ще бъде, да се изпусне водата и да се ползва пак по предназначение. Ще ви покажа горе и клапите, какво представляват.
И това всичко ще е на отделни ключове. Това е басейна, който имам. Той ще бъде обновен. Така съм го купил, ще го разрушя, ще го направя наново. Вода имам в неограничени количества от язовир Георги Димитров. Мерил съм и температурата през лятото някъде около 17-18 градуса е в най-горещото време. Проблемът е, че не мога да я ползвам за термопомпа, понеже когато е най-горещо, всички тук си поливат градинките или дръвчетата и точно в най-горещото време нямам вода. Иначе в нощно време мога да си складирам колкото вода си искам, но не възнамерявам да слагам термопомпа. А това са клапите, за които ви казах, че за много кратко време мога да напълня целия земен топлообменник. От едната страна ще бъде тази клапа, другата от долния край имам канализация, в 200 ми е канализацията и за много отрицателно време мога да източа отново земния топлообменник. А това тук е една машина за накълцване на вата, понеже аз се получавам в едни такива дълги ивици, тя е много пресована. От тук едни циганчета за 20 лева на ден ми преработват някъде към 30-40 кубика. Като ватата става много хубава, когато мини през машинката.